30% от децата днес изхвърлиха истинската храна. И това е страшно. И не е въпрос на вкус, а е въпрос на здраве. Остани с мен и разбери защо. Днес имах здравословна работилничка с деца на възраст между 8 и 12 години и си поговорихме за здравословното хранене, нездравословната пакетирана храна и за финал си направихме сурови бомбони от клешник, форми, рожков и кокосово масло. Резултатът? 30% от децата не ги харесаха и ги изхвърлиха. За първи път, след повече от 200 срещи с деца, родители, учители и треньори, виждам такава реакция. И причината е ясна. Вкусът на децата е променен от свръхпреработените храни, които консумират ежедневно. Днес в групата имаше деца с наднормено тегло и никой не им казва, че храната е от значение. Казвам това днес, защото виждам какво се случва и заедно можем да променим посоката на развитието на нашите деца. Ако си родител, учител, баба, дядо, леля или просто човек, който иска бъдещето на децата ни да бъде по-здраво, свържи се с мен, пиши ми и нека заедно се погрижим за нашите деца. Защото здравето е вкусно и започва от чиния, а навиците се градят всеки ден.